Добър вечер, уважаеми зрители. Започва час по България. Аз съм Пламен Павлов. Това предаване ще бъде в малко по-различен формат от нашите обичайни срещи с вас. Тоест, то няма да бъде строго историческо, а повече актуално. С оглед, разбира се, и на важността на темата Македония и особено Република Северна Македония в настоящия момент. Знаете, вече ви представяхме Националния кръг за Македония, една неправителствена, неполитическа, гражданска в и най-вече научна платформа на съмишленици, която ние сме ви срещали и с професор Николай Овчалов, и с професор Ана Кочева, и с доцент Спас Сташев, и с други колеги от този кръг. Благодарение на инициативата на евродепутата Ангел Джамбаски, а също така и с помощта на други наши евродепутати, между които искам да спомена Андрей Ковачев, няколко души, така да се каже, нещо като неформалните говорители на кръг за Македония, Национален кръг за Македония, бяхме на едно много кратко, много динамично, но според мен и така доста успешно посещение в Страсбург на настоящата сесия на Европейския парламент, която се проведе, всъщност основната тежест на нашето представене беше на 7 юни. Имахме така малки ангажименти и на 8 юни, така че в един много екстремален, бих казал, порядък. Най-накрая Европейския парламент, казвам го не с от някакво чувство на самохвалство и на себеизтъкване, защото наистина се оказа, че за първи път евродепутатите чуват българската гледната точка на българската наука и на българското общество, с която всички вие, убеден съм, сте съпричастни, драги зрители. Наш гост, за да поговорим за това посещение, за неговите резултати и най-вече за перспективите, които се откриват, е доцент Спас Сташев, който, между другото, беше така една от най-ярките представения беше неговото и се оказа, че той е много така чуваемо, ако мога да използвам тази грозна дума, тъй като той говори за нарушението на човешките права на хората, на българите в Македония, не на българско малцинство, както говорят някои невежи политици, а на хората, които имат смелостта да се изявят българи, тъй като все пак мнозинството от населението на Република Северна Македония несъмнено е българско. Цялата наука и всичко останало го потвърждава. Добър вечер на доцент Ташев. Добър вечер. Да почнем с... Как така? Ние доста медийни изяви вече имахме всички от този кръг. Даже професор Николай Овчалов в момента е в друго предаване. Но... може би да споделя с вашите зрители логиката в моето изложение, защото... Само да покажа за момент списание Македония. България, Македония, брой 3. Ето една публицистична платформа. Тя е дело на Иван Николов и на Зоя Андонова, наши съмишленици от много години. Те го правят, разбира се, така с своите, как да кажа, огромно желание и амбиция и с доста скромни финансови възможности, но това прекрасно съобщение излиза. Аз съм убеден, че вероятно българския парламент трябва да абонира всичките си депутати за това списание, тъй като то дава така тона на диалога в момента. Тук има даже един материал от нашия приятел Младен Сърбиновски, който така доста отдавна беше така някакси в някаква творческа пауза, ли как да кажа. Има доста материали от самата Македония. Ето, по-рафинените антибългари в Македония днес се идват сериозби на... Това е напък на Виктор Канзуров, на друга известна фигура. Повечето материали вътре са от автори от Северна Македония. От Македония. Така, значи, препоръчвам още веднъж горещо списание България, Македония. Така. Съжалявам, че ви прекъснах. Да продължим нататък. Да, говорих за логиката в моето изказване. Аз реших да не представям български данни за населението на днешна Северна Македония, тъй като Скопие използва това нещо като някакъв аргумент, с което да каже, че ние сме пристрастна страна. Поради тази причина при подготовката на моето изложение използвах чужди статистики, а то се оказа, че всъщност има официални чужди статистики, тъй като поне 4 държави през различен период от време са владели официално или цялата територия на днешна Северна Македония, или части от нея. И в това си качество са правили официални преброявания на нейното население и са констатирали наличието на българи и да подчертаем на нито един етнически македонец. Та започнах моето изказване с това, че българите официално са признати на територията на Северна Македония през 1870 и през 1872 година. Втората година, според мен, е по-важна, тъй като тогава се провежда плебисцит сред населението на Македония по нареждане на Османската империя на султана, за да се изясни
как се чувстват тези хора и дали желаят да станат част от българската екзархия. Или да се останат в гръцката. Решението на султана е, ако 2/3 от християнското население декларира, че е българско, то ще има възможност да премине към българската екзархия. И точно този референдум всъщност е нашият най-сериозен аргумент, защото тези хора, без да бъдат натискани от който е да било, под защитата на официалната държавна власт, те се декларират като български. И от тогава... То също важи и за Ниш, и за Зайчен. И от тогава... Не, няма как, защото тогава е в Сърбия, но за Ниш и за Пирот. И от тогава официалната османска статистика при годишните преброявания регистрира това население като българско. Ние представихме такова османско преброяване от 1902 година за населението на градовете Битоля, Охрид, Ресен, в което се вижда, че мнозинството от населението е българско и няма нито един македонец. Няма го Скопия, две гизители, защото то тогава пък се намира в друг Той е в косовския диалект. Просто не сме разполагали с данни от косовския диалект. Но и там са, данните са аналогични. Разполагахме с османската публикация на данните за битолския диалект. След това през 1918 година има две чужди преброявания. Франция владее района на Корча. Там дори се създава автономната Корчанска република. Франция, която е противник на България. Която е противник на България. Явостен противник. Да. И когато преброява населението, две селца, много близко в района на град Корча, се декларират като българи. Дреново и Бобощица. Да. Освен това, през 1917 година Франция започва да контролира административно и зоната на военните действия. Това е така наречената неутрална територия, в която обаче се водят битките. Поради тази причина тя няма възможност да преброи индивидуално всеки човек, но нейните преброители посещават селищата и правят допитване какво е населението на тези селища. И всички 18 села от общо 20 са записани като населени компактно с българско население. Част от тези селища днес се намират на територията на Северна Македония в Ресенският край. Другата държава, която провежда аналогично преброяване, това е Австро-Унгария. Тя владее Централна и Северна Албания и Косово и много малки части от Македония. И Дебърският край, или районът на полето, попада в зоната на австро-унгарската администрация. Между другото, Австро-Унгария също има за цел да намали броят на българите, защото ние сме в конкуренция по отношение на това кой да управлява тези територии, тъй като сме съюзници. И въпреки тези желания Австро-Унгария, тя преброява само българи в района на полето Дебърско. Нито един македонец. Нещо повече, Австрия, която владее част от гора, провежда преброяване по сред мюсюлманите, говорещи славянски език, и тя констатира, че при по-задълбочено анкетиране тези хора с удоволствие се декларираха като българи, говорещи български. Тоест виждаме как Австрия се опитала да размие понятието българи чрез понятието славянски език, но очевидно е, че не успяла. Резултатът е ясен, тъй като през 1922 година и Франция, и Австрия вече публикуват официалните данни от тези преброявания. И четвъртото преброяване, на което се спряхме, беше проведено от Италия през 1942 година, което е провеждано само на територията на днешна Западна Северна Македония. Това е районът на Струга, Дебър, Кичево, Тетово, да, Охрид, зоната под Гостивар, окупация. Под италианско албанска администрация. Да. Та в този район 31% или почти 73 000 души са се декларирали като българи. 31% да ги зрители, тъй като там мнозинството все пак е албанско. Другото, да, 60% са албанци. В тази зона става дума. Точно така, в тази зона. Парадоксалното е, че все още има живи хора от 1942 година, които са били преброени като българи, поради което ние представихме като контрапункт на тези западни преброявания, преброяването от 2002 година и от 2021. През 2002 година имаме 1417 души българи, и то да подчертаем при условие, че през периода от 50-те до 80-те години на територията на днешна Северна Македония са се преселили 30 000 души от Босилеградският край, само от там, които са родени като българи, с актове за раждане записани като българи, живеещи на територията на Северна Македония. Аз пак ще споделя и с нашите зрители това, което казах и на вас, че съм пътувал на времето с една жена българка от Скопие, босилеградчанка, с мъж босилеградчанин, и я питам тази госпожа, нали, вашите деца как са записани, тя казва, сина ми е записан като българин, понеже си е роден в Босилеград.
дъщеря ми като македонка, кой дека е роден. Не, това е логиката на, на македонската статистика. Точно така, Скопие се опитва да прикрие българската принадлежност на това преселено население. Камо ли на основната маса. И стигнахме до фрапантните нарушения на преброяването през 2021 година. Успяхме да запознаем евродепутатите с факта, че непосредствено преди да започне преброяването, имаше една мобилизация на българската общност. Тя се забелязваше навсякъде. Но, например, аз съм говорил с хора от битолският край през този период. Те твърдяха, че само в Битоли очакват около 5000 души да се декларират като българи. Какво стана обаче? Службите за сигурност, проследявайки тази активност в социалните мрежи, започнаха да издирват активистите на българската общност и ние разполагаме с данни, че са провели 36 информативни разговора с активисти на българите и са били заплашвани да не се декларират като такива. Подчертахме пред евродепутатите, че няма друга държава в Европа, чието служби за сигурност да се интересуват от това как нейното население ще се декларира на едно преброяване и да го заплашва, ако това не отговаря на виждането, което е официално възприето в държавата. Другото фрапиращо нарушение е, че разполагахме с данни вече, когато беше започнало преброяването, че на преброителите се спускат списъци на домакинства, които не трябва да посещават по време на провеждането на преброителните анкети. Просто да ги записват до македонци и толкова. Оказа се, че когато излязаха данните, 120 000 души не са преброени, т.е. не са посетени от преброител. И това е горе-долу колкото са хората с български паспорт. Точно колкото са хората с български паспорт или 10% от населението. Случая на... с паспортите е много показателен. Значи те искат от хората, които са... се иска... И отива един човек и казва, аз съм българин. Казва, дайте документ, че сте българин. Това е друго фрапантно нарушение. То представлява отказ от спазване на основен статистико-демографски принцип, принципът на декларативността. Когато са питали представители на албанци, на сърби, на гърци, на роми, на власи, какви са и те декларират своята етническа принадлежност, никой не има искал документ за това. Когато един българин декларира своята етническа принадлежност, те му казват, представи документ, че си българин. Какъв документ могат да представят? Тези, които имат български лични карти или паспорти, вадат си личните карти и ги показват. Оказва се, че 20 000 души са записани като български граждани по този начин, но не като етнически българи. Тоест, Скопие умело е манипулирало данните от преброяването и вместо да запише тези лица като етнически българи, тъй като те пък пред българските власти са декларирали с преднотариус, че се чувстват българи, тоест България има писмени доказателства, че тези хора имат българско самосъзнание, те ги, вместо да ги запишат като етнически българи, ги записват като български граждани и по този начин размиват цялата картина. Даже ако позволите, бих добавил някой от тях, тъй като и нашата политика към тях съвсем не е толкова, как да кажа, последователна и принципна. Много често искаха, как на един българ от Македония, какво да му поискаш, като никъде, нито предците му са писани, и те намираха документи на своите, примерно, дядовци, че са служили в българската армия. Така че военния архив в Велико Търново в това отношение им беше много от полза. Или да речем там, където имало църковна община, но това пък е пак, да речем, по време на българската власт в Македония. И най-накрая да кажа, че тези хора не са това, което са, просто нахално. А спомняте ли, че пак в мрежата имаше изказване на албански албанци, нали, етнически албанци от Македония, които казваха, че по техни данни българите са номер 3. Македонци, албанци, така, българи. Това е явно също и то представител на македонското правителство. Да, точно така. От албанският политически сектор заяви, че трети по численост ще бъдат българите. И изнесохме още едно нарушение на правата на човека във връзка с преброяването. Тези лица, които не са имали никакъв документ да представят, че са българи, анкетьорите са ги записвали, в някои случаи, разбира се, не във всички, като македонци, въобще са отказвали да ги регистрират като българи. С нас се свързаха 41 души, които са пуснали жалби до завода за статистика, с молба да втори път да се изпрати преброител, за да може да бъде коригирана тази грешка. По наши сведения, само в 3 от тези молби са уважени. Това става въпрос за случаи в Струмица и в Охрид. И имаме две попълнени анкетни карти, като първата лицето е македонец, във втората тази грешка е поправена, е попълнена като българин. Но на базата на такива констатирани нарушения, мисля, че България има
съвсем законно основание да обяви, че това преброяване в Северна Македония не отговаря на съвременните европейски критерии. Между другото, това беше и нашият мотив да повдигнем първо този въпрос в Европейският парламент, тъй като в неотдавна приятата резолюция, да, там се поздравяваше Скопие, че едва ли не направило голямо геройство, като провело преброяване. Между другото, Турция вече официално оспори преброяването. И то по-незначителни... Смятам, че България трябва да бъде изключително последователна в своята политика и да покаже, че стои твърдо зад интересите на и на българските граждани, и на етническите българи там, за да могат те да вярват в справедливостта и че техните права ще бъдат отстоявани. След което преминахме към представянето на други случаи на нарушение правата на човека. Като става дума да... Колегата Ташев мисля, че го казвам, но пак да го повторя за тези, които не са гледали и слушали внимателно. Извинявам се за израза, че това са данни от последните две години. А иначе, ако тръгнем да ги търсим от предишните 10 години, ще бъде планина. И то това е хора, които са реагирали. И много хора просто не са се примирили с това или не са посмели да реагират. Данните бяха 2021 и всъщност първите няколко месеца от... За година и нещо. От и 2022 година. 2-3 месеца. Да. Като... Не знам, моето впечатление беше, че най-може би бурно се реагира на показаният пример с Горан Серафимов. Да. Това е един млад човек от Кочани, който е активист на българската общност. Той бе един от тези, които бяха привиквани от службите, да, за сигурност за това, че ще се декларира българин. Но в какво се изразява неговия случай? Преди 4 години той си счупва крака. Няколко операции му са направени бързи, които са неуспешни. Точно през този период той започва все по-активно да изявява своята българска принадлежност, който привлича вниманието на македонските служби и те задължават медицинските органи в Северна Македония да не му оказват лекарско съдействие. Да кажа какво е неговото състояние в момента. От счупеното му коляно преди 4 години, в момента стърчат от него телове, които пробиват кожата, показват се навън, и никой не желае да му окаже съдействие. Той в момента се придвижва с патерици и ние поставихме въпроса, това може ли да бъде европейска политика практика, на, да, на държава, която претендира да стане член на Европейския съюз. И която получава похвали от наши европартньори. Сега по какъв начин те прокарват своите лобистки интереси, това е много голям разговор, но истината е, че потупване по рамото, натиск върху България, в крайна сметка виждаме. И между другото, тези данни, които изнесе колегата Ташев, предизвикаха така много сериозна реакция, нали, от страна на европейски депутати, така че нашето отиване там беше не само да показваме историята, която е част от проблема, защото тия хора имат право и на история, нали? Не само на разбира това се. Да имат документи. Да. Правото на собствено минало е неотменимо именно, човешко именно право. Та като говорите за така реакцията на европейските депутати, преди да тръгнем като делегация да представим тези проблеми, аз се свързах с повечето хора, на които бях събрал данни за нарушение на правата на човека и ги попитах дали са съгласни да станем инициатори на подобна група евродепутати да направи посещение Северна Македония и на място да проучат тези факти за потъпкането на правата на човека. Така че аз наистина очаквам поетият ангажимент от членовете на Европейският парламент скоро да бъде изпълнен, така че нашите страдащи българи в Северна Македония лично да могат да представят своите случаи, а дай Боже това пък да доведе и до намаляване на репресиите върху тях. И въобще до отпадане на подобно. Това е недопустимо. Сега обаче ние ще направим една кратка пауза, за да чуете новините на телевизия СКА, драги зрители. Ще продължим нашия разговор с колегата Спас Ташев, именно като с акцент на резултатите от посещението, импровизирано до голяма степен, на група учени от кръг за Македония в Европейския парламент в Страсбург.